Продължавам с Валентина Василева в Филаделфия. Ние идваме, тъй като ще говорим, разбира се, за Русия, Пригожен, влиянието върху България. Но така или иначе тези две теми, които току-що засегнахме с Георгий Харизанов, Герб, управлението и кандидатурата на Васил Терзиев за кмет на София. А, виждам, че върви поредния опит, така и баяне за изпиране на господин Борисов. Това ще бъде изключително голяма грешка, а, която ние бихме допуснали като общество, първо. Второ, а, нека да не забравяме, че от хартияната билютина, между другото, спечелиха две партии. Това са Възраждане и ГЕРБ които доста успешно разиграват тази вече банална сценка на доброто и лошото Ченге, плашилото, което едва ли не а, ние самите да простим всичко на Борисов, защото, видите ли, а, възраждане и неофашизма се насрещат. С този неофашизъм справянето е изключително лесно. Има българско законодателство. А, не виждам а, този човек отдавна както и хората около него би трябвало да бъде а, за клиент куста... на... за Костадинов, говоря Борисов ясно. А, клиент а, а, на българското правосъдие, защото а, първо той отправя открити заплахи във фейса, той призувава Facebook, да. във фейсбук, той призовава към а, саморазправа, а неговите спецкоманди вече даже упражняват саморазправа. Само, само Той разправя. говори за унищожение, унищожаване. Между това някой да му размажем муцуната, с извинение за израза и да убиеш М някого и да го пратиш бенене. То е едното, белен... до другото да ви кажа не е Ето чак толкова. Е То е крачка по крачка, но това е изключително голям урок, защото в шеги и закачки от страна на нашата демократична общност този човек в момента е с такъв процент в парламента. И аз не съм съгласна, че на това не трябва да се обръща внимание. Категорично не съм съгласна. Друг е въпросът, че като цяло борбата с а, а, такива субекти като възраждане, м тя в а, така далечен план е свързана из изключително с образование и култура. Защото да, друга това борба е далеч. с такива, но това е далече. А в близък план това е стриктно спазване на законодателство. И не разбирам защо са тези тревоги а, той да не отговаря закон, защото всеки един... Има някакво един... притеснение. Е, Виждате колко е притеснен ми министър, председателя... Ами съветвам как... и министър, председателя и всички да спрят да се притесняват и да се погрижат за националната сигурност, първо. Второ, да се погрижат за това как изглежда нашата страна. Нашата да, страна от страни. Погледната от да кажем, една цивилизована Европа и да сложат на кантара, кое е, дали е по-изгодно да а, пазим плашилото, защото може някога да не свърши някаква работа, или трябва наистина да защитаваме законодателство, справедливост и общо човешки ценности. Нещата са изключително прости. Видяхте днес професор Тагаре, военния министр, най сетне каза в качеството си на военния министр, представител на правителството, че Корнелия Нинова е проводник на кремълските пропагандни тези. Преди това Държавния департамент каза, че президента Румен Радев е руски агент а, на влияние в България. Започва... А Бойко Борисов финансовия, защото пък големите <съкък> пари на Кремъл. Минаха аз през турски държа... поток. Да, да, аз държа, нали, да не забравяме ролята на господин Борисов и Герб в, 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 в цялото това прокремолско движение. Когато казват, че са евроатлантици. Видяхте ли, ли бяхте в събота, когато започна този опит за замътеж? Честно казано, не, от гледна точка на това, че а, аз понеже много внимателно следя uh -huh. а, и украинските, и руските медии, вече очевидно ще трябва да следим и беларуските, разбира се, и западните, а, по видеята, по изказванията. А, които правеше господин Пригожен, беше ясно, че нещо ще се случи. А, всъщност, а, какво се случи? Двама съдружници се скараха. Много а, интересно. Първо да върнем лентите, извинете, назад, защото а, днес ние с нощи говорихме с Весела Чернева и аз припомних и на зрителите това, че преди години, може би 4, 5, 6 години, външния министр Лавров каза, не, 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 Русия няма нищо общо с Вагнер. Днес Путин призна, че през цялото време тази създадена не от пригожен част на армия, е, което беше очевидно, е финансирана от руската държава, но и изпълняваше цели. Нека да кажем ясно. Вагнер, първо, а, това е доста странно в момента, като се каже разформироване на Вагнер. Какво означава разформироване на Вагнер? А Вагнер съществува, т.е. неговите клонове са в десетки държави. Второто, което е много важно да знаем, Вагнер години наред изпълняваше и изпълнява а, тези поръчки, които официално и тези действия, които официално не можеше да извърши руската армия. Вагнер и Бенджамин. И трябва да кажем, че това става в Африка, където да. те подпомагат а, диктаторски той за... режими. Минава през злато, диаманти, нефт, газ, стига до поръчкови убийства, насилие, упражняване на рекет върху високи шалони на държавна власт, въобще извън Русия. А, забравяме ли фабриката за тролове на Пригожен, която успешно така, но тя успешно този трансформатор и как да кажа продавач на лъжи а, работеше и в България и работи. А, така че а, тези неща, каквото и да говори освен това, какво значение има, какво говори Путин. А, този човек е, а, между другото тя аналогията, така, ако се замислите Путин, Пригожен, Гешев, Борисов, когато изграждаш една феодална държава, защото това е тип феодална държава и това за първи път се видя ясно. А когато няма проблем да си направиш частна армия, да пролееш кръв по пътя, защото те проляха кръв, да окупираш град Милионник. Ростов на Дон, това не е Това не че. е така. А почти да стигнеш до Москва и царят така те реабилитира. В същото време, ако вземеш един плакат спрете войната и излезеш на площада, отиваш в колония за 10 години моментално. И нямаш никакъв шанс да ти се даде амнистия. Тоест, това е абсолютният феодализъм, това е държава, и това е и руските граждани вече го видяха, което е изключително важно, а която се ръководи от силния на деня. Значи, силен си, прощаваме ти. Ако си по-законно обаче... А... И, Всъщност, и държава, която е изградена върху, а, как да кажа, той е разбил стоите на държавността и всички тези лостове отидаха в сивия сектор. И когато ти изграждаш и ръководиш държава, която се ръководи от конгломерати, от а, престъпни формирования, тя накрая се разпада на конгломерати. От престъпни формирования. Всички ще припомнят път... началото на Путин, който се явява плот на кръвосмешението на мафията, Санкт-Петербургската и Санкт-Петербургския клон на КГБ. А, сега, и... каквото и да говорим в ситуацията, има много повече въпроси, отколкото отговори, а, но има неоспорими факти. А, факт е това, което говорихме, че вече на феодалната държава. А, другият а, другия факт е. Ам, думите на Пригожен. Ето, той заяви. Не става въпрос за никаква денацификация на Украина. Де, на Украина. А, става въпрос за грабеж. Той в прав текст каза, че Русия, Путин просто иска да ограби една съседна държава. Тоест, между другото, имаме една такава съпоставка. А, Путин, който а, той сътвори Пригожен. Лигожен, който говори едва ли не като говорител на Украина. Между другото тук в мини вариант имаме Борисов, Гешев, който изведнъж започна да говори като с думите на протеста а, и съответно а, съдружниците се скараха, се сбиха в Путин, с пече, в Русия спечели Путин, България за съжаление спечели Борисов. Но искам да кажа, че независимо от умаления вариант, защо го казвам, за да бъде ясно, в крайна сметка и за нашите зрители, но, но това е принципа. Какво става в момента в руското общество? Защото, вие казахте, и това не знам доколко е стигнало до милионите е, руснаци, тези думи на, на Пригожин, че Путин е искал с тази война, да сложи на власт на мястото на Зеленски Медвечук, неговия кум и да бъдат завзети активите на Украина. Дали това по някакъв начин вече стига до обществото? Ние имаме тези кадри от изпращането на вагнерския танк Пуснете ги да... Зрителите ги видяха вчера в, точно в на дом. И, и усвиркването на полицията, която идва на, на тяхно място. Какво ето в да прословутия танк, който е пред <laughs> цирка. А, както знаете си? ли, а, за руските граждани, според мен, а, третия факт, може, който се да видя... Да. Да. Третия факт, който се видя, и той се видя от самия Путин, а, Подкрепещите ги нямаше. В събота. Ето ги. А сега ще ви Протестиращите, се дайте ги. Пиеха си кафето в Москва. А... Ето как освиркват полицията, която идва на място да. на танка. И а, аз гледах няколко включвания, и това мисля, че е изключително така сериозна извадка от руското общество. А хората, една жена каза, всъщност, тук не става въпрос, че симпатизираме на Вагнер и на Пригожен. Просто, който вдигна знамето и каже да тръгваме да ги омитаме тези в Кремъл, защото ние се изморихме и ни писна, ние ще тръгнем след него. А каква част от руското общество мисли така? А... Защото аз съм много изненадан от това, което видяхме в Русия. Да, в Москва видяхте ли някой да се вълнува от това, че Путин след а, няколко часа Можеш може да бъде не. свален а, или убит или нещо? Някой да се развълнува? Никой не се развълнува. А те и в националните им канали, а, безумните му говорители също мълчаха, как? докато Пригожен не обърна. Защото аз следях изключително внимателно централната тази интерфакс Рия. Там нямаше един клип, който така поне някаква подкрепа за Путин да има. Защо? Защото ситуацията, ако Пригожин беше влязъл в Кремъл, и Соловьев и всичките безумни говорители, Симоняните ще ха да обърнат пълчинката на секундата. И а това, което е притеснително, за мен това са две неща. Първо, а, психологическото състояние на Путин, защото а, той вече разбра, той е в състоянието, когато е сам срещу целия свят. Путин в момента няма никаква заблуда, че а, който и да казва, че има 80%, 90% одобрение, той видя, че хората не го подкрепиха. Той видя, че хората около него не го подкрепиха. А и това е изключително опасно. Втората голяма опасност. Това е Русия, която а, тези олигарси, които всички имат по една частна армия, защото Чевека Вагнер не е единствена, те видяха. Мобилизираш войската. Газпром, тръгваш. Газпром има газпром, своя. Газпром има своя. не само Газпром. Те са десетки частни армии. А след това, между другото, България трябва да обърне много сериозно внимание в а, десетки хиляди наши сънародници там. Ще приключи войната, вижда и се края. А, както ще бъде трудна комуникацията между украинските, т.е. семействата разделени между Украина и Русия, аз не знам ние как ще погледнем нашите българи там. Точно заради всичките глупости, а, които се съобразяваме с копейки и не знам с кой още, да застанем на една сериозна твърда позиция и да се заемем, да имаме отношение към нашите сънародници. Защото ние няма... В Русия. В Русия. Четвъртото нещо, което е изключително важно и то не е важно само за България, то е важно за целия свят. Ние е изключително внимателно от тук нататък трябва да следим Беларус. Защото Беларус от ден днешен в Европа става център на международен тероризъм и център за а, ядра, не мога да кажа, терор, но а, избягам ми думата. Не беше точно заплаха, няма значение. А, но, но тя вече представлява заплаха. И то е много сериозна, какво ще правят, че Вагнер там? Добре, ясно, единият васал си даде армията на другия васал. Но тук нататък ние трябва да следим. А Човека Вагнер може да тръгне към Украина, ама може да тръгне и на някъде другаде, може да тръгне да се саморазправя, т.е. започват се много сериозни процеси, тревожни процеси и ние трябва да бъдем изключително внимателни и не можем да си правим абсолютно никакви експерименти заради някакъв политически пиар или за някакви така, проценти, които някой може да вземе във вътрешно политически план.